имаше един човек, който се оставаше до края правата и си получи 2600 лева обратно. Е, го е, тук е. Ама защото знае как да се оставя правата, е, хора. Не седи по кафенцето да седи да си пие и някакви мърлювчи, за да ми не занимават. Аде, ба, кой как да оплюва, че да набра? Че да прихте ви, бе? Кой как и какво, какво направи, бе? А? Е, да ми е честито. Върнахме ми по някой лев в джоба. Идеята е така, няма да си представя какво се случва от тук натам, но ние сме все пак някакво отговорно сдружение и ще продължиме напред. Това, че сега чест специално за град Сандански, което го имам потвърдено на документ, за този зимен период е решило да приеме нашето предложение да бъде сравнени с миналия зимен период и да се добави само увеличението разрешено от ДКЕВР, е едно на ръка и за мен си е победа. Това, че този човек се получава обратно 2600 лева, за мен също си е победа. Но не забравяйте, хора, че идва и друга зима. Те тогава жалва му майка на народа.